видеото по някаква причина без да спирам камерата спря, но не знам, човек. Просто събвам гумата и то спря. Не знам каква е причината, но спря. Пак спря, ще ме се извините, ама ще е сигурно 10 часа това клипче, брат. Съжалявам, не съм много опитен в снимането. Та гума е, брат, като на ласка. Баси гумата. И се опитвам да се съобразя с това, което говоря пред камерата, защото на YouTube се проверя всичките кадри, които му подават и не е добре според него да се качват псовни в YouTube. Хората ги слушат. Но ако там направиш някакви стойки или там нещо си, на YouTube че ме стресна. Ти му направите там някакви настойки, приема дори с автомат да излезе срещу камерата, но не сме, брат, тук на село. Какъв автомат, брат, да излезе пред камерата? Трудно е на човек да излезе с автомат пред камерата. И по принцип би трябва да има и такива хора, ама що пък излезе с автомат пред камерата? Много интересно. С хора, ако те излезе пред камерата с автомата. Аз бих излезал с автомата, ама за ядене или за кафе, ама с калашник не бих излязъл. Момент де. Само да нахлузя тази гума е тук на мен. Опа, вентила съм забравя да вкарам. Майко, тази вечер нещо съм много неориентиран. Нещо се случва, браче, ама търчен, че това е нормално. Да съм мега хипер кукуриго. Бе, не ме приемайте така, ама много неща бъркам. Вече. За сега влиза успешно. Камерки, не ми пречи, мила. Ми пречиш. На живота ми пречиш, ти камерки. На живота. Защо бе камерки? Пичове. Това е много добре. Тук е влязъл всекъде. Сега остава две неща. Да я надуйми, да влезе и да не задира. Те май се трема. Ма даде. Помните. Сега. То маркуч бе. Мами, няма маркуча. Как да надуя без маркуч? Абе, се ще измислим нещо. Ей, сега се връщам. Пичо, аз ви казах, че намеря решение. Намерих си маркуч, въпреки малко неподходящ, ама ти го развивам, ти го пускам. Добро налягане има, брат. Че се да не ми гръмне. Така. Ей го тук прави с. Че му опитва това гумата. Тя е буквално мека. Тя е много мека. Оставям телефона за секунда.
Не, пичове, не. Не, просто отказва. Проблема би трябвало да е в игличката. А ако е в игличката, тази капачка за игличка ще ни помогне. Така. Би трябвало да е много натегнате. Да не желая да такова. Малко мисля, че трябва да се нави. Да. Обаче, тук има една тънкост. Сега дали ще може да натиска това? Не, ще падне в канал. Така я. Не желая бе, човек. Не желаете, тази гума е развалена. Не знам, човек, направо ще откача. И пичо, аз ще спра видеото до тук. След като сложа гумата на колело, ще покажа дали е станало или не. Просто не се занимавам да снимам всичкото и да се мъча с една ръка да правя всичко. Затова, пичове, чао от мене и ще се видим след половин час мъки.